Единственият начин кадър да стане по-добър е да изляза от него. И аз сте си. Здравейте! Ние сме Мария И Габриела. и днес ще правим едно предизвикателство. Имаме 3 кръга, в които ще познаваме храни и комбинация от храни, която сме подготвили една на друга. Първия кръг трябва да познаем просто храната, втория кръг ще познаваме комбинация от 2 неща, а третия кръг комбинация от 3 неща. Простичка работа. И така, започваме с първи кръг. Ще разберете в течението на клипа. Камък ножица късти. Добре, айде. Камък ножица късти. Ти ще ми даваш първо. Да. Имаме си шалче. Обещавам, че ще се затворя очите. Защото много искам да играя тази игра отдавна. Въобще не съм играла, само съм гледала как хората го правят. И ми е много интересно сега да видим как ще я размажа. Сестрински лоб. Това е първия продукт. Шаляпа. Браво, много добре запозна. Това първия кръг е лесен. Мислех си, че няма да позная рябата. Не само като ми лъхна в устата да познах. Трябва ряба, трябва ще изема от черната. Пак ще да го познаеш. Аз обичам салата от ряпа. Пишете долу в коментарите, обичате ли салата от ряпа? Ето това първо. Няма как да е толкова гръмно. Долу? Чакай. Течно. Отваря се. Не знам дали това, което си го мисля е то, или не. Добре, казвам, мисля си, че е хрян. Добре. Ама не. Не е ли? Не, какво ти е другото предположение? Нещо люто е. Обаче какво е не е, учи със сигурност, защото усетих някакви власинки. Едно е, няма, нали, първи кръг е само едно. И какво е това нещо? Едно и чух бурканче, значи каквото и деца продава в бурканче едно. Нещо настъргала стили. Ма нето може да е хрян, може и да не е хрян. Кажи ми дали е хрян или не е хрян. Ами блъскаме на хрян. Казвам хрян и толкова. Край. Добре, айде да се учите. Какво е? Хрян. Познах. Еми на той ми пиеш, обаче си помислих, че може нещо ти да си настъргала. И да си сложиш, защото има вкус на нещо люто с оцет. Ти ще сложиш тереререн едно. Тереререн. Кой сега е номер 1? Долу в коментарите. Второто не. Ето го. То не мирише. Защото ряпата я подуши. Аз не я подуших, аз се усетих с уста. Сега ще дам това, да знаеш, с лъжичка. Трябва да правим повече такива предизвикателства. Отваря устата. Няма вкус на нищо. Много. Не, какво ти има вкус, смисъл с зеленчуки? Ами плотя. В началото си мислех, че имаме вкус на синя слива някаква. Май ще има бомбончика. Какой е? На смокиня ми имаш вкус. Ама е тръпчиво някакво. Искаш ли още малко? Много е странно. Но то не е вкус на нищо. Дай ми, аз не разбрах. Май ще е смокиня. Ти пък откъде ще намеря смокиня в магазин? И защо ще си купила буркан смокини от магазин? Айде, попитай. Да отваря. То малко. Той е бутюрия. Тиква. Тиква. Казваш тиква. Не. Какой ти е? О, не, ти ме затрудни. О, не, това беше сълта. Ама, о, не, ужас! И нямаш безкрайно много време. Чакай сега, той има после вкус, който е супер тръпчив, гаден. В устата остава много гадно. Как ще е гадно? Не иска да загуби сега. Ами дай има вкус на много неща. Добре, казвам ти каква иде.
Райска ябълка. Райска ябълка. Как да го познаете нещо? Ей, ти опитвала ли си до сега? Не. Не си опитвала. Аз съм опитвала райска ябълка. Мислех, че буркан си купила с нещо. Виж ли колко е красива. Поздравявам те, да. Добре, че беше ти да го пробвам това нещо, иначе... Готино, сега без маска, ако искаш го опитайте, вече, че не е гадно. Пишете долу в коментарите дали сте опитвали райска ябълка. Добре, това е лесно и е хубаво, за да може да си оправиш вкуса. Да, и моето беше готино след храна. След ряпата. Да кажем. Айде, ядеш. Тук е малко... Не мога да преценя, че шоколад е ясно. Не мога да преценя обаче какъв. Дали не е бял шоколад. Би ми на бял шоколад. Няма нищо в него, добавки такива. Но обаче ако греша и ако е млечен шоколад, ще умра от яд, защото ще загубя точка заради тъпа грешка. И рано ти се преценяваш. Дали да рискуваш. Има вкус на бял шоколад. Добре. Казвам бял шоколад и махам. Аз ти го дадох всички. Бял е, да. Добре. Тереререн. Това е вече втори кръг, комбинация от две храни и моята първа храна е тази. Затваряй си очите и отваряй устата. Огъко! Глад! Много е вкусно. Не си ли ме вода? Не. Добре, това е. Не сега ще го изплюя това. Може да стига да познаеш, що не е длъжен, не си длъжен да го изядеш. Горчица за шоколад. Какъв? Чедър. Е такъв млечен. Добре. Не знам дали е това. Значи, според мен това извращение е такъв млечен шоколад с горчица. Грешно. Чакай. Казваш ли го? Не исках да казвам, ама... Кажи го. Защото замислих, че може да си ми сложила хрян или нещо такова, защото няма вкус баш на горчица. Добре, айде казвам го. Добре, след тая пак ще сгрешиш дори да беше казала хрян. Това е горчица наистина позна, но с белия шоколад, който беше по-добре. Не обичам бял шоколад. Горчицата. Ето това. Айде, показали го. Чакай, аз го готвя пред тях. О, не. Нали са две неща, какво толкова готвиш? Чакай, че капи. Айде, давай. Давай, 1, 2, 3. Чакай! Мале, първо скъсахме се да едем шоколад. И второ, каква е тази гняз върху този шоколад? Има вкус на нещо, което знам много добре какво е. Той е подправка. Ама защо е течна? Защо е станало течно? Не знам. Някаква химична реакция. И този шоколад не е бял. Той шоколад е не е млечен, май е черен. Може. Добре, може и да е млечен. Не мога да преценя шоколада какъв. Или е млечен, или е черен. Агнеста отгоре. Ами мисля, че е шарена сол. Обаче, защо тая шарена сол беше станала на нещо течно, не мога да преценя. Добре. Казвам млечен шоколад, защото не вярвам да е взела черен. Къде ще взема черен? Що пък не? Сега се опитва да ме разбеди, значи иска да замиша да... Глупости не вярвам, просто питам защо да не взема черен шоколад. Казвам млечен шоколад с шарена сол отгоре. Чакай, направо ми се излезнаха точки, не мога да... Соев сос. Унисос. А човек, имаше вкус на шарена сол. Не. На течна шарена сол. Мали, не те виждам, да прережено. Какъв е шоколада? Млечен. Млечен, нали? Да. Млечен, обаче с... Течна шарена сол.
Имаше вкусна жареница. Тереререн. Ето го моето. А сега широко отваряш устата. Готова ли си? Да. Не искам да ям гадори. Казах го това. Се концентрирам. Казвам, така ще пробвам. Яма. Първо си махни маска. Той ли казваш категорично? Да. Не. Сирене. Да. Сирене. Точка за мен. Хем ти сложих повече сирене. Ти ще видиш на видеото, направил съм като сандвич. Сирене, халва, сирене. Ама аз в началото първата ми мисъл беше сирене и после като почнах да го дъвча, да има вкусен шкала. Това е следващото. Много е интересно, да видим дали ще го познаем. Това е много полезно. Полезната неща са градни. Айде отвори се устата с лъжичка. Нали са две. Да. Айде. Не си ли харесва? Лошото е, че няма вкус на две неща, има вкус само на едно. Да. На сироп за кашлица. Има вкус на ментова бомбона. Обаче течна. Не знам защо. Е черната сол. Това всичко е течно. Това е нещо със сигурност, което не съм опитвала. Ама как може да и да са две съставки? И не са две съставки, това е едно. Случайно засещаш втората, няма проблем. Аз усещам само ментолова бомбона. Значи със сигурност Да, ама за има... да стане течно, трябва да се смеси с нещо друго. Значи със сигурност има ментолова бомбона. Абе, Габи, трябва да се усещате Не двете бъдете неща съставки. са хубави. Тук ще загубя. Ако е чай, според мен, ако беше чай с ментолова бомбона, аз ще да усетя чай. Пък може да е някакъв чай с мента и бомбоната да е мента, или пък такова течна мента в чай с мента и то всичко е ментово и аз да не усетя. Казвам ментолова бомбона в чая. Добре, това не звучи. Сироп за кашлица, на каквото имаше вкус. Значи това е... Не, никакво нищо не е разтопено. Кола. Кола? Кола? Не се усеща изобщо никаква кола. Баба ми вари си кола с лукчета и е много хубаво и е полезно за гърлото, помага. Сега разбирам. И аз знам, че са две съставки и го използва. Има такъв сироп, който давам на децата ми за кашлица. Има вкус на сироп за кашлица и ментолов бомбон. Няма никакъв вкус на кола, изобщо не газирано. Със сигурност няма да го познаем. Абсурд, абсурд, абсурд. Не знаех за това нещо, пробайте у вас, дали действа за кашлица. Мога И да аз- ви напиша отдолу в описанието колко лукчета на колко кола са слага. Аз също ще пробвам, звучи интересно. И наистина е приятно, не е гадно. Това е към трети кръг. Трети кръг. Тереререн. Кажи ми, че е хубаво. Сега с тях гадори, ти искаш да... За някои хора е хубаво. Трябва сега това да гръзнеш. Окей? Да. Триса. Три? О! Нали триса? Циганска баня. Ти служа вместо червен пипер, черен пипер, май. Кажи, не знам. Може. Значи, защото е Може да много съм люто. искала да те подкрепя. Много е люто и според мен е хляб с олио или някаква масло. Най-вероятно олио. Трябва да кажеш, защото може да е маргарин, може да е масло, може да е всичко. Хляб с олио и нещо люто. Сега го кажа черен пипер. И не е черен пипер, ще е много люто. В принцип, циганската баня се прави с червен пипер. По принцип, аз не съм казвала, че да правя циганска баница. Това може да е нещо мое и не Ма няма вкус на чили. Я дай пак.
Добре, да казвам червен пипер. Трети кръг. Отварям. Червен пипер! Луд! Червен пипер. Ма ти си много гадна! Се влиза в играта. Що ли ми дай да имаш цяла филия? Защото трети кръг няма И? да даваме подсказки повече. Трябва... Два пъти да го опитам да знам. Да, ти ще да кажеш червен пипер на втория път. И аз ще да загубя. Ето, тя иска да ме прецака. Аз не съм такъв човек, слагай си маската. Ей. Да отварям. Да, 3-2. Ти видиш това? Да. Мале, ще погледна. Ти ме усещаш само едно. Не съм много сигурна, защото те са три неща. Обаче, едното със сигурност е канела, сирене и от ония слайсчета, които се слагат на хамбургерите, като ги сложиш на хамбургера, на хайма. Оп, и те се разтапят горе. Обаче не знам дали е от белите слайсчета или от жълтите, които са с там, нали има бели и жълти. Не ми пи на жълто, защото жълтото има малко такъв по-силен вкус, ама тя канелата убива всеки друг вкус и много глубочно си го измислила да им. Само канелата се усреща. Обаче казвам сирене, слайсче такова, Бяло и жълто. бяло и канела. Право го закова. Да. Браво. Браво, бе. Ама аз го държа повече в устата си, защото усещах само канела. Това беше идеята. Направо тя ме разби. Пишете долу в коментарите дали ви е интересно и дали да направим друг път на друг. Това е моят последно. Че не е чак толкова гадно. Да, добре. Така. Аз ще загреба от всичко. Ооо, не искам. Какво бе ти още? Гадно ми е. Не, явно не. Не. Но със сигурност да го знаеш. Пистия топки. Дай. Аз знам какво. Значи това е кисело. Не знам, що се сложил левлевия вътре. Ама е много странно. И някакъв сушен плод. Трябва да я казвам. Естествено. Синя си. Не мога да ти кажа. Не. Оф, не искам да губя. Дай ми само от сушения плод. Моля. Ама то не е избежно, трябва да ти даде от мляко. Добре. Казвам, че тук има ревливилният малките топченца. Синя слива и кисело мляко. Не знам дали се наричат либлиблия тия. Както ще да е, приемам ти го, че се го познава това. Киселото мляко е очевидно, а това са ябълки. Така че губиш. Не са сини сливи. Не съм го опитвала, но не предполагам, че е гадно. Не смисъл, не съм си правила. Не е гадно, ама като не знаеш какво е и малко странно. Мляко, исках да кажа, че мляко с ядки и плодове си правят хората. Ама като усетих този сушения плод и тия топчета, викам, какви са тия топчета. Нито има вкус на такова на мю... Трябваше да ти взема такова кашу. Моето последното идва. Голяма оста. Никога предоставя. Това е най-трудното. За най-накрая се оставя най-трудното. Просто това няма как да го държиш в устата си, за да си дадеш време. Това ти се пълни веднага с нога, трябва да го плътнеш.
Лимона е ясен. Оттам обаче аз имам още две съставки, които трябва да позная. Абсолютно не усетих. Предполагам, че едното е сладко нещо, защото усетих сладост от начало, на непцето. Но то бързо изчезна, защото едни слюнки на хляба като вода и го измиха. И остана само лимона. Честно ви казвам, нямам абсолютно никаква представа какво е това нещо. Дори да предположа за едното, то за третата абсолютно нямам идея. Казвам напълно рандом. Какво? Игри на волята. Казвам лимон, мед и портокал. Просто както и усетих, дали портокал или мандарина, някакъв цитрус, казвам лимон, мед и портокал. Това е край. Нищо не усетих. Значи, не позна. Кои не го усетих? Лимон и мед. Да. Другото изобщо не го усетих. Киви. Да. Изобщо не се усещаш. Изобщо не усетих. Ама изобщо. И резултатът е... Сме много сигурни. Кажете долу в коментарите вие, като преброите точките, кой е победил. Също може да предлагате странни комбинации, които ние да изпробваме в видеята. Да. И на коя известна личност искате да видите любимата храна, защото следващото видео ще бъде такова. До нови срещи! Ние чакай, кажи им да харесат видеото, защото ние много се постараме. Виж как гадни неща. Харесайте видеото заради нашето страдание, което изпитахме сега. Коментирайте отдолу какви странни комбинации да изпробваме и на коя известна личност да приготвим любимата храна. Също така може да споделите с приятели, за да ни помогнете по този начин. И това е. Чао! Чао! Thank you.